За посрещане знамето на основно училище професор Марин Динов и приканвам всички да станат. Миноносци, ходом, марш! За предаване знамето, знаменосци, поместната. Предавам знамето на основно училище професор Марин Дринов чисто и неопетнено. Приемам знамето на основно училище професор Марин Дринов чисто и неопетнено. Знаменосци, поместната. Ходом, марш! Скъпи гости, добре дошли на нашето тържество по повод връчването на свидетелствата за завършено основно образование на учениците на випуск 2024 година. Благодарим ви, че сте тук с нас, за да споделите радостта ни и емоциите от този важен и празничен за нас момент. Официални гости на нашето тържество са господин Жираско Гагов, кмет на община Панагюрище и госпожа Ваня Костадинова, председател на училищно настоятелство Зора. Слушайте, ора! Стари и млади, мъже и жени! Слушайте! Първо, съобщава съм почитаната публика, дека представлението на комедията има ли смисъл да те мечката започва. Режисьорино, артистите и всички днихни ротации ви пожелават смех от сърце. Второ, съобщава съм почитаната на почитаните граждани от наше село Вджийско, дека и селището ни се е появила мечка страница. Не се знае дали е баш странница, но колкото за проявяването, появила се. Поради което, уважаемите граждани, да не се мотат много покъро поединично и без нещо тежко ръка. Трето, съобщава се, че на всички нации от село, дека е техна работа да отрепат зверо. Четвърто, няма четвърто.
секира, че идем у гората и че оттепаме мечката. Па да идем, ама не знам. Едно време Вуд да говедарим, като оттепа не една, ами две мечки. Оти продължава да я говедарим. Пасе си говедарно на общо основание. Па нека си ги пасе, като е толкова залупен. Тая работа, дека се не замислил и аз, е от две излучвания. Първо, оттепване на мечката. И второ, просяване. Първото не е толкова важно. Може и съвсем без него. Важно е на думи да го докараме. Или ако намерим някой харище, ще кажем, че сме отграли мечката. Дали че ни поверват? Че повехат, нека че идат. Като се изподеляме тук към мен, гачи сме се прегрещали с дверо. Да, ама и аз нещо да съдера. Че вземем да се развалим обавинятата, не можем се ожени после. Ти съдери и аз нещо. Гледай колко си прост. Ние днес да се прославим, сетне кюрави и кюпаве да сме, не можем се разминат от виданици. Ох, да, тогава по-бързо оттепаме мечката, оти страшно ми се е приженило. Я ти гледай натам, и аз се насам, белки ме види некъде. Абе, вие какво се гледате като мишки птици, бе? Мечката търсим. Момече кора се е появила. Баба Анна я е видела. Айде, че бързам чета по и другите млади. Добре, то наистина е малко мечка. Ами сега, Какво сега? Нема ли да оттепваме? че оттепваме, ама по-хубаво беше с свалището. Чиста работа. За турпа няма да се дарем сами. Она и сама, че ни изподаре. Пепел ти на езико. Я дай си кидите да тръгваме. Мунчо, това там, жураците, ти ли се види да е мечка? Знам ли? Може мечка да е, може трънка да е. Бабина ти трънкина. Иди виж помагите. Кучо! Че! Ела да го тръгваме! Кучо! Ела бе! Щом не можеш, мани за режия. Да се режа, ма тя не ме се режа! Сама яде! Ей, Кунчо! Какво, брате? Слезнат от теб и тебе! Ама ти къде бе? Голям юнак си ще знаеш. На мене си съметнал. Абе, ти след да ти покажа на кой съм съметнал. Що ни виж на дървото, бе? Качих се да отсека една геостерица, та полезна да оттепаме мечката. И он ти забрави да слезнеш. Волосът ми се закачи на една гранка, та не можа да се откача. Ама аз и отгоре ти помагам. Как ми помага? Стисках ти палци. Не се съди, бе. Ако ни беше изяла и двамата, кой ще сега ни просава? Ами ти, голема ли е мечката? Голема е! Има да си направя колюх като на кмето